Хайде, много те му кафе. Опитвам като тебе да го правя. Най-дъхлото утренно кафе, което помни нощната забрава и ласки като топло карите. Горещо с билков мед и със сметана, зъжичка топла и лъжичка страст. В този миг бих искал да остана и в тебе да потъвам дълго аз. Отпивам бавно, вън градът се буди, цигарата сама ще догори. И от терасата върче очудено, ще гледа как го пием от зори. И една спомена мамка. Един балкон за два на маса, на тянта сякаш теб висим, а спомените ни отнасят към онзи миг неповторим. Над нас небето е простряло, пак лунния си блед покой, под нас реката огледало с удавени звезди безброй. В чашите червено вино, по устните ни шепот тих, от тях изплъзва се невинно един забравен вече стих. Такой би дръзнал да опита на глас мига да разруши, сакрално светят през очите подпалените ни души. И думите ни обещани държат над спомените власт, щом още ври така кръвта ни, щом онзи миг живее в нас. От стария балкон на янтра изтекла е море вода, пред любовта в онази мантра глава покорно ще се да.